имаше определени интереси корпоративни, които въобще не са щастливи от това, че започва изсветляване на икономиката. И те си търсят начин през всички партии да минат. Възраждане също гласуваха срещу данъчните закони. Примерно. Кои са тези Има такъв народ също гласуваха срещу данъчните закони. Ами представете си, че в момента, в който трябва да плащате заплатите по банков път, дивидентът си върви по банка вече, а не в кеш, на всички тези фирми, които теглят дивидент на каса, след това раздават пари всеки месец на работниците в плик, всички тези фирми сега това няма да могат да го правят. Защото дивидента ще върви по каса и заплатата ще върви по... дивидент ще върви по банка, касата ще се рапортува на всеки 3 месеца. Сега смятате ли? И над това ще може да го вижда и да затегне контрола. Смятате?